Европа с първите за деня новини по света у нас. 1068 са новите случаи на коронавирус в страната при направени 11091 теста. Положителни са 10% от направените проби. 3421 са пациентите в болница. В инфекциозно отделение са настанени 289 души. Излекувани са 656 души, починалите са 47. 2048 са поставените ваксини. Общият им брой за страната е вече 77436. Областният щаб на Бургас ще заседава във връзка с нарастването на броя на новите случаи на COVID-19 в региона. Очаква се да бъде взето решение дали трябва да се предприемат по-радикални мерки, като затваряне на молове, търговски обекти и задължително носене на маски на открито. В Бургас се разкриват и допълнителни легла в COVID-отделенията. Започна и безплатно тестване на населението. Мерките идват след като градът отново попадна в червената зона на разпространението на заразата и се нареди на второ място в страната след София. В Белград здравни работници протестираха пред сградата на правителството. Те настояват за по-добри условия и по-голяма защита при работата с болни от COVID-19. В Сърбия жертвите на вируса са 4245. 105 от тях са лекари. В Хърватия има само един починал лекар от COVID-19 до момента. В Албания са 24, в Босна са 23. С огромни загуби завършва карнавала в Венеция заради пандемията. Той се празнува виртуално. Под 10% от хотелите в града са отворени, но са почти празни. В магазините също няма посетители. Почти всички поръчки са по интернет. Миналата година карнавалът приключи 2 дни по-рано заради епидемията. Загубата за местната икономика се изчислява на около 70 милиона. Темата Навални отново е водеща днес в Русия. Съд в Москва ще заседава по делото за клевета, заведено срещу опозиционния лидер. През лятото телевизия Russia Today излъчи агитационен видеоматериал в подкрепа на президентските поправки в Конституцията. Тогава Алексей Навални нарече участниците в клипа, сред които и 94-годишният военен ветеран, позор за страната. Ако бъде признат за виновен, Навални може да бъде осъден да плати глоба или да положи обществено полезен труд. В началото на месеца Алексей Навални беше осъден на 2 години и 8 месеца ефективно за многократни нарушения на изпитателния срок на присъдата му от 2014 година. Връщаме се отново у нас. Кон замести снегорин в пловдивското село Момино. Животното всяка зима чисти тротуарите в селото с помощта на специално дървено приспособление. Веска е на 16 години, а със снега се бори вече 8 зима. Има значение колко е снега. Ако е по-голям снега, много по-трудно се движи това нещо. И като е по-голям снега, минавам точно отпреди, за да го избутва. Иначе ако натискам, няма да може да избутва снега. Имаме по-малко, след това минавам, когато почти не може, минавам с малкото. Ролята на снегорин играе дървено приспособление. За него идея дал кметът. Той се ромах човек, жив дял. Някъде съм гледал с леки коли дърпат. А това е удобно, защото отсякъде минава. Просто ние си знаем къде трябва да се почисти. Пред магазини, по главните артерии, по тротуари, защото хората. В другия случай слизат долу. Ето машини са почистили, а това е опасно и за тях. Само за час и половина Веска изчиства тротуарите в селото. Една кобила, за да го прави това нещо, трябва да е орава. Иначе ако не е орачка, няма да го прави. Да оре, да търмачи, такива работи. Иначе се плаши и жабяга. А наградата за Веска е вкусна храна, хляб и нови подкови. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега към прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Владо, разбрахме вече, че само ти не попадаш за сега в червената зона, т.е. няма екстремален студ, поне за днес, въпреки че е доста студено. Утре обаче май ще бъде доста хладно. И днеска е студено. Отрицателни са навсякъде минималните температури. До минус 5, минус 10 градуса в Югозападна България, дори до минус 15 на места. И през деня ще остане студено. Предупреждение в сила за 19 области от страната. А утре сутринта, да, действително ще бъде още малко по-студено. След това следобед започва постепенно затопляне. Да видим подробностите.